Здравейте! Искам да ви покажа едно растение от двора. Ето, това с белите цветчета тук. Това е едно растение, което се използва за храна и за лечение. Нарича се Алиария петиолат на български, или също лъжичина, или чеснова трева, или чеснова горчица. На английски е чеснова горчица. Той е двугодишно растение. Развива се в рамките на 2 години. Виждате, тук е поникнало в лихите с многогодишния египетски лук, но аз не го закачам, защото това растение широко използваме в нашата кухня. Включено е в нашият закон за лечебните растения, защото то е една билка, която в народната медицина се използва в България като пикочугонно и потогонно растение. Също лекува, казват, кашлица, дори скорбут, като се използва и като глистогонно средство. Виждате, формата на листата е специфична сърцевидна, цъфти с този специфичен бял цвят през април-май, след това образува шушулчици, които са започнали тук да се образуват. Виждате ги. И защо се казва горчица? Защото семенцата му, щукани, имат вкуса на горчица и могат да бъдат използвани. Вижте, тук расте заедно с лука, без да ги закачам и двете растения, защото те са полезни в нашата кухня. Цялото растение има миризма и вкуса на чесън. По-слаб, по-ниво. Още един екземпляр в двора, който е прекрасен, голям. Може да достигне това растение на височина дори метър. Идеално за консумация. В салатите може да се добавя. Ето тук расте пък близо до един дървовиден бъз, близо до копривата, на едно местенце, тук където съм натрупал клони за убежище за таралежите в двора, които са много полезни. Те унищожават доста безгръбначни, които приемаме за вредители. Ето виждате тези гроздовидни бели съцветия, специфични за това растение. Добро растение, което бива да пазим и използваме в нашия пермакултурен двор. Правиш ти тук, бе? Да. Много е симпатичен. Просто скоро е питомен, май. Нищо му няма. Ето на маймунка. Го купаеш ти в нашия двор. Купаеш двора, идеш ларви и черви. Много те обичам. А сам ешко, бешко. Връщам го и така пак да се